Веселин Мангаров сега ще застане пред микрофона. Той е съпруг на Роси Мангарова, официалният ръководител на танцовия състав. Но двамата работят заедно. Него ще помоля да ни разкаже накратко за мотивацията децата да играят народни танци, а той пристига пък с цветята, с наздравицата. Благодарим пред микрофона. Разкажи ни как така успявате вие да мотивирате младите хора да заиграят народни танци. Това ли играят те в дискотеката? Има ли такава при вас? Аз мисля, че ги мотивира любовта към танца и традициите, които имаме в Кортен, приемствеността, защото при нас организирана танцова самодейност има от 50-те години на миналия век и така се предава от поколение на поколение, като често на сцената се събират и по 3 поколения. А сега колко наброявате? Сега в момента сме 2 поколения, като нашите деца със съпругата им също участват днес. И танца. От тук нататък какво ще правим? Има ли малки, които да поемат заедно с вас? Да, за голяма радост има малки, имаме малък състав, нашия състав, който се води, нали, младежки, отделно имаме фолклорна група за пеене и има и желание от детската градина, може би ще почнем до година да работим с тях. Роси се е дипломирала във Варненския свободен университет. Учи в момента. Да, разбрах, че музиката е взела от курсова работа, където е направила нужния подбор. Вероятно и Петър Ангелов е оказал съдействие, така ли е? Да. Като с голямо съдействие на Петър Ангелов, който е професор на Свободния университет Варна. Да. Нека отправим поздрави и към него и за това, че е създал кадри и продължава да обучава нови, защото оказва се, че имаме нужда от професионален хореограф, който да знае как да направи добрия подбор и на музиката, и да постави танц. Да, трябва и не трябва да забравим българството, все пак сме българи, най-вече. И затова се радвам, че напоследък са много модерни тези формации, които се създава като фолк фитнес, така наречените, и сега най-новата вълна хоротека, което е много добре. Да, Веско, но аз признавам, за втори път ще го кажа в днешното предаване, начина по който вие поднасяте танца е в стилистиката на от българско по-българско. Ето така точно трябва да се играе. Според нас да се представя танца и облеклото, с което пристигате тук. Завиждаме ви. Красотата на костюма не трябва да го забравяме никъде. Просто багрите на България ги няма никъде. И да ви пожелая тракийското набиване да ви води. Стъпвайте така здраво и с очарованието на усмивката на вашите девойки. Продължавайте напред, а ние ще ви очакваме отново тук в нашето живо предаване. Благодарим. И с най-малките. Ще гостуваме. На добър час. Благодарим ви от сърце. Друг фолклорист, педагог, известната Кремена Станчева, но тя в